Тази година да започне без извинение. Всъщност, когато бях трети курс студентка в Австрия, нещата бяха станали толкова зле, че бях на косъм да се откажа, защото си мислех, че всички са срещу мен и каквото и да правя, то не ми се получава. Мале, колко много работа имам. Тези правила за успех. Лош навик може най-лесно да се замени с един добър. Примерно, ако пушим цигари, предизвиквам да пробвате в следващите няколко дни. Здравейте в моя подкаст Без извинения. Това е подкаст, който започва в края на годината, защото се надявам с него да успея да подтикна някой от вас да променят годината и тази година да започне без извинения. Без извинения, защо не съм успял да вляза във форма, без извинения, защо не съм станал сутринта или защо съм се спал. Без извинения, защо не съм свършил нещо, без извинения, защо не съм променил навиците, които виждам, че не ми харесват в мен. Този подкаст започвам с една история, която всъщност ме накара да започна този подкаст. И това са думите на един случайен човек, които ме накараха да се променя. И сега ще ви разкажа откъде тръгна цялата история. Всъщност, когато бях трети курс студентка в Австрия, и всъщност вече бях отдала няколко години от живота ми да следвам архитектура. И нещата бяха станали толкова зле, че бях на косъм да се откажа, защото си мислех, че всички са срещу мен и каквото и да правя, то не ми се получава, се не им харесва. И всъщност, знаете ли какво се оказа? Оказа се, че винаги съм знаела, че аз съм проблема. Не е бил проблема, че нямам талант или че не се справям добре или че не мога да се справям добре. Проблемът ми винаги е бил, че оставям нещата за последния момент. Когато трябваше да ходим всяка сряда на корекции при професорите с нашите семестриални проекти, трябваше винаги да покажем нещо ново или това, което е коригирано от миналата седмица, да е поправено и да покажем какво ново сме направили, така че седмица след седмица да стигнем до финалния проект за презентацията. И всъщност проблема беше, че аз винаги оставях всичко до вторник вечер. Така че във вторник вечер сядах и си казах, мале, колко много работа имам. И се започваше с едно очертание по 1, 2, 5, 10, 12 часа и се стигаше до там, че в един момент стана нормално аз във вторник вечерта да сядам, да чертая цяла вечер и в сряда да отида на корекция без да съм спала. И мога да ви кажа, че правя този подкаст, защото това е нещо, което видях в повечето ми колеги. Всъщност повечето ми колеги имаха този проблем. И проблемът наистина беше, че всички оставахме за последния момент. Затова си мисля, че това е един проблем, с който мога да помогна на няколко от вас. Надявам се за новата година. Така че нека да започнем от там, какво ме накара да се променя. Всъщност вече бях на косъм да се откажа, защото с тази работа, която върших сам вторник вечер, естествено не ми се получаваха нещата, защото както в живота, така и в архитектурата, трябва да сме консистентни, трябва да правим нещо всеки ден, за да ни се получава и да ставаме все по-добри. И всъщност това ми беше грешката. И бях на косъм да се откажа, когато срещнах един случайен човек. Той беше строителен инженер, с който се запознах напълно случайно, чрез познати, това няма никакво значение. Той ми каза, бе, момиче, ти не ме изглеждаш като човек, който не може. Изглеждаш като човек, който може да намери мотивацията. Според мен проблема не е в това, че хората не харесват това, което правиш като архитектура, а всъщност, че може би не правиш достатъчно. Може би ти си човека, който трябва да им докаже, че те не са прави. И всъщност това ме накара много да се замисля. Мислих, че са едни прости думи, но всъщност ме накараха толкова да се замисля, че тогава настъпи най-голямата промяна в живота ми. Това е един момент, който никога няма да забравя, защото това ме подтикна да започна да правя неща, които правят само успешните хора. И това ме накара да се науча на самодисциплина. Това е нещо, което повечето ни родители имат, но което може би ние по някакъв начин, дали през технология, изгубили по някакъв начин. Така че нека да започнем от там, как се промених. Всъщност започнах да слушам много подкасти, свързани точно с самодисциплината, с това как мислят успешните хора, как да започваме деня си. И първото нещо, което направих, е да направя тези правила за успех. Като това са правилата за успех, които аз си мислех, че ще ме накара да се чувствам успешна. Защото успехът е нещо, което вие определяте за себе си. Всъщност
за вас или за някой може успешен човек да е един човек, който всеки ден става на време, успява да си направи закуска, изпива едно кафе, закарва децата си на детска градина и отива на работа. Един човек, който има сигурна работа. За други един успешен човек е човек, който е изградил страхотно семейство. За други един успешен човек е човек, който е успял да изгради една успешна фирма. Има много определения за успех, така че може би първото нещо, което искам да ви накарам да се замислите е как определяте вие успеха. Какво според вас е да си успешен. За мен мога да кажа, че със сигурност да съм успешна е свързано с много неща и те са с това, че аз винаги се обичам да се занимавам с много неща, което означава, че за мен успешно означава това да водя живота си по такъв начин, че да мога да намирам време за всички тях, а не да върша всичко в последния момент. И да се налага да отивам и да прекарвам времето си в стрес и в страх, дали ще се представя добре, дали съм направила достатъчно, а след като са минали съответните събития, да се чудя, ами ако бях наистина работила всеки ден, дали ще да стане. Така че първото нещо е да определите какво означава за вас да сте успешни. И второ, да определим нещата, които намираме в себе си, които не ни дават възможност да ги свършим. Например, нека да започна от там. Когато бях в този си период от студентството, имах проблема, че не можех да стана с първата аларма и това изключително много ме изнервяше, защото когато не ставах с първата аларма, означава, че аз ставах, изключвах алармата, отново заспивах, тя продължаваше да звъни 5-6 пъти, което, аз в брусеница, когато я изключвам, ме караше да се чувствам след това изключително изморена. И това означаваше, че аз стартирам деня си с едно лошо настроение, с една измореност, очите ми ме болят, затварят се и така няма как да почнеш деня си успешно в крайна сметка. Колкото и кафета да изпиеш, и чайове, и мача, и какво ли не, няма да ви помогне това нещо. Записах всъщност едни правила, като да ставам с първата аларма, да прочита книга, което не бях правила от много време, да не отлагам, да ставам с добро настроение и да си пиша to-do list. Това са някои от правилата, обърнах се да ги видя, съжалявам. Но това са неща, които правя и до ден днешен. Естествено, не ги правя толкова строго, защото вече не ми се налага. В смисъл, вече свикнах малко или много да ги правя от само себе си, затова не ми се налага да ги налагам отново и отново. Така, и стигаме до там. За да променим един навик, който е като това с алармата, трябва 30 поредни дни ние да ставаме и да изключваме първата аларма и да ставаме с нея. Което означава, че ни трябва 30 дни за да променим един лош навик и да го превърнем в добър. Много често се смята, че един лош навик може най-лесно да се замени с един добър. Примерно, ако пушим цигари и искаме да откажем цигарите, всеки път, когато ни се допуши, да направим 5 лицеви опори. Това е най-известният пример, който е писан и в книги, които аз съм чела, за променянето на навиците. Но това не е единствения начин да го промените. Например, това съставането с първата аларма успях да го променя много лесно с едно 5-секундно правило, което разбрах от подкаста на Мел Робинс. Тя е една motivation speaker, която е изключително наистина мотивираща и може да ви даде много. Мога да оставя линк за нейния профил отдолу в описанието. Може би на някой от вас ще ви е потребна, като тя естествено говори само на английски. Но всъщност тя разказва за 5-секундното правило, което означава, че когато трябва да свършим нещо, което не искаме да вършим или което знаем, че можем да отложим, като това да станем със следващата аларма или пък да станем и да сгънем прането и куп други неща мога да изброя, тогава броим 5, 4, 3, 2, 1. И мога да ви кажа, че това нещо за мен наистина проработи, защото всеки път аз осъзнато казвах 5, 4, 3, 2, 1 и ставах от леглото. Знам, че звучи изключително просто и нещо, което може би няма да ви накара да го направите, но съм сигурна, че ако го пробвате, ще проработи. Може да чуете за 5-секундното правило,
повече на подкаста на Мел Робинс. Няма да преразказвам мнения, аз ще продължа към нещата, които аз направих, за да се променя. Второто нещо, което забелязах, че изключително много ми влияе на деня и не мога да имам мотивацията да свърша толкова много неща в различни посоки, както обичам, е това да съм в добро настроение. Всъщност, както всеки един творец, за какъвто аз се смятам, и емоционален човек, много бързо всичко ме влияе на настроението. Така че мога да кажа, че ако стана в лошо настроение, със сигурност деня ми няма да тръгне на добре. И съм много по-склонна, ако остана в лошо настроение, да предпочитам, ако имам време, да го прекарам в леглото на дивана, да скролвам в рилчета и така нататък, вместо това да стана и да си свърша работа или да се мотивирам да направя супер много неща, да си направя to-do листа и така нататък. Всъщност, това нещо за да се случи и да съм в добро настроение, всяка сутрин насилствено, когато станете, пробвайте да се усмихвате за 1 минута. Ето така. Ставаме, колкото и тъпо да звучи, обещавам ви, това нещо ще ви промени. Всъщност е доказано, че когато отворим очи и се усмихваме дори насилствено в продължение на 1 минута, нашия организъм започва да отделя хормона на щастието, което всъщност ни кара да се чувстваме още от началото на деня по-добре. Това е доказано, може да го проверите. Така че ви предизвиквам да пробвате. Абсолютно всяка сутрин ставаме и се усмихваме по 1 минута. И това помага. Третото нещо, което бих ви посъветвала и бих казала, че изключително много ми помогна, е to-do list. И всъщност всичко започва от там. Всичко, което съм видяла като успешни хора, хора, на които се възхищавам, са всъщност хора, които пишат списъци. Започваме с списък. Първия списък. Какви неща смятам, че ще ме направят успешен? Какви навици? Втори списък. Какво искам да постигна? Трети списък. Какво трябва да свърша утре? И мога да ви кажа, че това с to-do листа и защо е толкова популярен е с причина. Както можем да спестяваме повече пари с това да бюджетираме и да записваме абсолютно всяка пара, която сме дали насам натам, по такъв начин можем и с писане на списъци да станем по-добри в изпълняването на задачи. И мога да ви кажа, че to-do листа ми промени живота от момента, в който разбрах как се прави. Защото всички казват, да, записвай си to-do лист, но никой не ти казва всъщност как можеш да го направиш. Начинът, по който трябва да го направите, е такъв. Вместо да вземем една голяма задача, като примерно днес трябва да начертая целият етаж на училището, което планирам, може да кажем, примерно днес трябва да направя всички външни стени, да видя къде ще има прозорци и примерно къде ще са тоалетните. Това примерно е задачата ми само за днес. Така, за цяла седмица, като разделя задачите на по-малки задачи всеки ден, на края на седмицата със сигурност ще имам вече и 2 етажа готови, защото може би съм свършила абсолютно всичко за по-малки задачи. И мога да ви кажа, че това също отнема малко време. В смисъл, много по-лесно е да седнем и да не седнем, много по-лесно е да не седнем да свършим една задача, защото мислим, че тя е много голяма и ще ни отнеме много време. Аз сега няма време 4 часа да се занимавам с тази задача. Направо ще я направя утре, когато имам време. Това е нещо, което съм си казвала 1000 пъти. И винаги на другия ден пак не ми остава време и най-накрая ми се струва толкова много, че трябва да свърша 12 часа. В 4 трябва да вкарам и да ги свърша в последния ден. Затова бих ви се посъветвала и нещо, което също на мен най-много ми помогна, е да разделяте задачите на много по-малки задачки и също така може да си включвате таймер. Примерно, тази задача я свършвам за 45 минути. Когато съм готова с тези 45 минути или 1 час, ставам, приключвам с тази тема и мога да си прекарам свободното време както искам. И всъщност това е едно много важно нещо, което също се научих да правя. Да правя правилен списък с задачите. И така, този подкаст за 2025 ще започне и ще завърши с мотивацията. Защото мотивацията е нещо, което вие имате в себе си. Мотивацията не е нещо, което трябва да чакате да дойде. Мотивацията вие изграждате, когато всеки ден се събуждате с усмивка, когато знаете, че след като сте свършили задачите, сте били пълноценни и в това, че имате нещо, една цел, която да следвате в живота. Но аз знам,
че след като вие гледате в този подкаст, вече имате мотивацията в себе си. И ви предизвиквам да пробвате в следващите няколко дни, а и в първите няколко дни от 2026 моите няколко правила за успех. Очаквайте през 2026 много нови епизоди, а може отдолу да ми напишете темите, за които бихте се интересували и за които бихме могли да поговорим. Ще се радвам, ако напишете в коментари какво ви е харесало и ще се радвам, ако се абонирате. Довиждане, пожелавам ви една успешна 2026 година. Нека я започнем по-различно.